Ето ти 5 задачи, които можеш да свършиш с акумулаторния такер. Тапициране на мебели. С акумулаторния такер на Novus работиш много, бързо и без умора. Скобите влизат равномерно, без да разкъсват плата. Идеален за седалки и тапицери. Опъване на платно за картина. Тук е важна точността и ограничителят на такера гарантира, че всички скоби ще са в една права линия. Монтаж на первази и декоративни елементи. Първо слагаш пирон тип П вместо скоби. С тях ковеш много по-бързо, без да се виждат следи. Главата на пирона е съвсем малка и почти потъва в перваза. Монтаж на покривно фолио. Защо е по-добре да работиш с акумулаторен такер на покрива? С такерчук лесно можеш да унищожиш покрив за много пари, да разкъсаш или нараниш фолиото. Акумулаторният такер кове без грешки, без недозабити скоби и няма никаква опасност да разкъса фолиото. Има и режим за непрекъсната работа. Задържаш спусъка и просто натискаш. Той сам кове. Коване на найлон или тънки фолия. Тук използвай по-широките скоби тип D. Те имат по-голяма контактна площ и задържат по-добре тънките материали като найлон, без да ги разкъсват. Акумулаторният такер на Novus ми харесва изключително много. Провери цените на такерите в Ташев Галвинг, заедно с пълната гама от консумативи на Novus.